Добър вечер, скъпи зрители на Българска националната телевизия СКАТ и на седмичното обзорно политическо предаване Босфора. Както сами се досещате, от сега нататък, включително и днеска 27 март, основните теми, които ще обсъждаме с вас, ще коментираме, са свързани с изострящата се вътрешно-политическа обстановка в Турция във връзка с предстоящите планирани за 14 май избори две в едно. Искам да започнем предаването, което е, бележи акцента и дава смисъл. Това е една политическа карикатура, видеокарикатура на безсмъртния, за съжаление вече покойник, е, артист и неговия малък екип Левент Карджа. Това, което ще видите като видеоскетч, е правено точно преди 25 години, още когато нямаше партията на справедливостта и развитието, когато Ердоган беше още само кмет на Истанбул, но с гениална прозорливост този велик видеокарикатурист предрече съдбата на Ердоган, разбира се, в резултат на издадената заповед за неговия арест и вкарването му за 7 месеца в затвора от тогавашния светски режим с основно влияние на генералитета, от който днес няма и помен, с изключение на този злощастен министр на отбраната, за който съм ви говорил много. Хубаво си моля Венци, режисера на предаването, да ни въведе в темата с гениалния видеоскетч. Драги зрители, виждате тук Ердоган и неговата съпруга Емине. Той е не кмет, а домоуправител на една жилищна сграда, която се нарича Демокрация. В Турция кръщават жилищните сгради, кооперациите с различни имена. Той прави донос в службите за сигурност, че този човек, интелектуалец, има изказвания, участие в различни инициативи, насочени срещу държавната власт. Идват и го отвеждат в ареста. По новините съобщават, че е бил арестуван поредния противник на режима чужд враг, провокатор, а Ердоган и Емине Ердоган са доволни от извършената патриотична инициатива в полза на държавата. Минават няколко дни, отново се чука на вратата и когато питат кой си ти, той казва, аз съм домоуправителя на жилищния блок точно вас търсим, има заповед за вашия арест. Как може? Това е против всички принципи на демокрацията. Турция е правова държава. Те му казват, ще се обясняваш пред прокурора. По новините съобщават. Днес беше арестуван за противодържавна дейност Еди Койси, който изтъкна пред журналисти, че Турция правова държава, че това е нарушение на а, неговите права и свободи, ето така завършва този, тази видеокарикатура за актуалните събития от времето, когато е заснет клипа. Повтарям, това е преди 25 години. Именно този видеоскетч беше позабравен и през последните дни отново доби актуализация и се разпространява навсякъде във връзка с критичната обстановка в Турция, която, повтарям, драги зрители, ескалира със всеки изминал час. Борбата става жестока противоборството, компроматите, обвиненията, опроверженията, информацията, дезинформацията, пропагандата, контрапропагандата, а трябва да ви кажа, режима на султана в двореца Бештепе не се спира пред нищо, защото усеща, вижда, знае, че губи почвата под краката си и че бъдещето на режима е твърде, твърде съмнително. Но за това ще стане дума малко по-късно, последователно, малко по-малко. В Турция от дестина дни цари не бивал ентусиазъм, подем и мобилизация на кюртския електорат, на доблесния, героичния, несломимия кюртски народ в рамките на Турция и на неговото представителство политическо в лицето на Демократичната партия на народите. На 20 и 21 март, както е традиционно, беше честван празника, тюртския празник Неврус, кюртската нова година и кюртската пролет. Аз съм гледал много митинги и тържества, но такова чудо, каквото беше тази година, изборна година, не съм виждал. Не съм слушал такива възторжени, смели речи, без страх вече от репресиите на режима за тях и за тия десетки и стотици хиляди кюрди, без страх, вече казват стига повече. Този диктатор и неговите слуги трябва да си отидат от политическата сцена. За да настъпи наистина жадуваното от нас пролет, която ще промени политическия климат в Турция през последните 23 години от диктатурата на режима. Това е Ахмет Тюрк е лице символ, лице икона в кюркското национално освободително движение и съпротивата бивш кмет на Мардин, избран законно 2019 година, драги зрители, и беше уволнен с решение на диктатора и на негово място беше назначен служебен кмет, представител на валийството. И този човек смело заяви пред десетките хиляди участници в честването на празника Невруз, мисля, че това е град Ван, като заяви, че много скоро ще дойде нашата пролет. На 14 май Невруз ще възтържествува за втори път пролета, майската пролет, ще помете омразния режим на Ердоган. Смели думи, виждате десетки хиляди кюрди. Ако знаете обаче по Европа как се чества на Рус, град Франкфурт в Германия примерно, там без страх се веят портретите на кюртския национален лидер Абдулах Йоджаван. И там десетки, да не кажа стотици хиляди кюртски мигранти без страх от репресиите на отиващия си диктаторски режим. С песни, танци и политически речи отбелязаха своя кюртски празник, празника на пролета, Неврус. Виждате, драги зрители, това е Франкфурт. Само преди една седмица. Повече от 60 000 души кюрди. Това е електорат против Ердоган. Съжалявам, не можем да ви пуснем звук, музика, песни истински кюртски национален празник. Так, това е не само Франкфурт. Такива митинги и тържества имаше в Марсилия, в Париж, в Брюксел, в Страсбург и така нататък. Лозунгите бяха едни и същи. Стига повече. Напускайте политиката. Идва смяна, идва нашата пролет, Идва пролета на нашите надежди и на нашите мечти, казват всички изказвали се политически деятели в Франкфурт. Конкретно става дума. Знамената на ПКК, знамената на сирийските кюрди, на силите за самоотбрана. Между прочим, тук използвам да ви кажа една прясна новина. Турция се зъби и пищи от гняв, защото вчера в Сената на Френското национално събрание, горната камера, беше организирано тържество, на което сенаторите връчиха почетни медали за заслуги на ръководителите на въоръженото крило на сирийските кюрди, драги зрители. И Десетки сенатори станали прави на крака, ръкопляскаха и аплодираха представителите на сирийските кюрди, които са част, няма какво да си правим заблуди, на Кюрдската работска партия под ръководството на националния вожд Абдулах Джалан. Този поден се дължи и на. Реални политически стъпки, които бяха предприяти смело и без колебание от кандидата за президент на Обединената опозиция Кемал Калачдарово. Първата среща с ръководството на политическото крило на ПКК, на Кюрското национално-освободително движение в парламента, Партията е трета по присъствие на база резултатите от изборите през 2018 година. Первин Болдан, съпредседател на партията, договориха с Кемал Каладждарово въпреки, трябва да ви кажа точно, обструкциите и е, открито изразеното несъгласие на Мерал Акшенер, лидерът на другия силен участник в а, Националния предизборен алианс Милет и Тифака. Първо срещата беше, благодаря много, виждате, уникални кадри, исторически кадри, драги си. Тук се водят разговори за общ фронт на изборите, за свалянето на партията на справедливостта и развитието и на султанския диктатор от двореца бештепе. Ето ги са председателите. В средата е Кемалка Важдарово. пресконференция. конференция. От тази среща кюрдите в Турция и в Европа получиха допълнителна доза стимул, възторг и мобилизация. На тези разговори са били договарени бъдещите стъпки. Партията заявява, Демократичната партия на народите, че няма да издига свой кандидат за президент, за да не се разпиляват гласовете. Това е пак Ахмед Тюрк, за който ви говорих, на митинга в град Ван. Невероятни неща стават. Фронтът на Ердоган се тресе в паника, в страх, драги зрители. Повтарям, те съвсем са изгубили надежда и търсят всякакви възможности да прибавят още половин или един процент към сриващия се предизборен рейтинг на Партията на справедливостта и развитието за парламентарните избори и на кандидат президента за нов мандат Редже Пердоган. Там има много силни спорове, конституционни законови. Дали това е той кандидатства за трети мандат, което е забранено от закона и от Конституцията, или мандата му е втори. Фактът, че тяхната Централна избирателна комисия – може ли, сега се сещам, а, номер 4 и номер 5. Няма значение да видите а, процедурата. Много са сложни там процедурите преди изборите. А, няма да ви занимавам какви срокове са, какви изисквания за кандидат депутатските листи, за кандидат президентските листи отиват представители на двата алианса на опозицията и на блока Джумхур, предизборния съюз, начало с Ердоган и проскубания стар си вълт, чиято глутница се разпада и губи с всеки изминал част влияние и по всички социологически анкети, с изключение на една, за която ви говорих миналия път, на агенцията Генар, после ще го видим президента на агенцията, кой му плаща и къде се подвизава със своите в кавички резултати и прогнози, фактът, че видяхте го, председателя на ЦИК Ахмет Йенер прие без възражение документите на Ердоган и излезе решение на ЦИК, с което се одобряват, че всички документи са перфектни и че Реджеп Тип Ердоган законно може да участва в изборите като кандидат-президент. Същото се отнася и за Кемал Калачдарово, като кандидат-президент на Обединената опозиция. Друг препани камък имаше. Той вече е преодолян с решението на ЦИК, след кадрите, които видяхте. Но това, което ще видите и ще ви кажа с две думи, за дипломата, за висше образование на Ердоган, няма повече такава законодателна пречка. Ердоган официално е обявен за кандидат. Но върху общественото съзнание, върху нагласите на електората, този казус с дипломата ще тежи и ще допринасе за ориентацията на, особено на тези, не на твърди електорат, а на тези, които все още се колебаят, нямат измо. Тук Направо да се смее човек, драги зрители, такава кашотина забъркаха с тази диплома на Ердоган. Ще видите една снимка подигравателна, написана на лист, че туалетна хартия или а, салфетка за маса от лежащия седма година в затвора друг се признат лидер на кюртската съпротива Салехатин Денир Таш. Той е написал собственноручно и е изпрати до политиците и до социалните мрежи неговата диплома, трактовката, че Ердоган получава титлата економист. Той цитира, подиграва се с казаното Ердоган преди година, преди две, че той е най-добрия економист който ще оправи турските финанси и турското производство и турската економика. Текстът е страхотен, няма да ви го превеждам. На, на турски звучи толкова заядливо и иронично. Той пише, да, ти си завършил економист, битермиш, ама ти батарди са турската економика с твоята диплома. Това е смисъла на посланието на Салехатин Демирташ от затвора в град Одрин. Между прочим, тук пак се сещам, но за това ще говорим подробно, след като минат ограниченията на трети след изборите. Бях препоръчал на един наш евродепутат, който продължава сега да се подвизава в Турция, кой знае защо, като какъв, и това затвърждава извода, който ви направих категорично с неговото посещение уж в засегните региони, където газеше за предкамерите с а, луксозните паркетни обувки за 400 долара вместо да обуе гумените бутуши и се оказа, че той е ходил там да помага на пострадалите толкова, колкото а, не тол а, много повече за Други политически поръчки. Та, изпаднал в пълна безтегловност, и това и минали път ви казах, Ердоган събира щупените парчета в опит да ги залепи и да изгради някаква конструкция, като предизборен альянс с надежда за успех на изборите на 14 май. Единия Мауртак е бахчели, другия е на една също толкова ретроградна е, пропюртска, произлямиска, средновековна идеология, партия, партията на Великия Съюз. Това е пантюркизъм в действие. Е, Мустафа Дестиджи, четвъртия, миналя път ви занимавах с лидера на партията, която е свързана и в миналото си и продължава да е свързана с тероризма и с проповядване на шарията, партията Хюда Пар. И последната му надежда, като давник за Сломка, той се хвана за... Просто знам историята в подробности, но ми трябва половин час да ви разказвам партията uh, Яниден Яни Рефах Партиси, водена от Фатих Ербакан, син на бившия премьер-министр 1996-1997 година в коалиция с Тансу Чилер, Неджметин Ербакан, който беше свален с постмодерен парламентарен преврат от светския турски генералитет, и светската турска прокуратура тогава, 1997 година, тия, които вкараха и кмета Реджи Пипердоган в затвора заради противоконституционни изявления. Може ли набързо. През конференцията на Фатих Ербакан там има такива срамни неща. Номер 7 покритието, ако не сме го показали моля режисьора. На 24-ти, драги зли, да, ето го. Той официално обяви в подобна пресконференция, конференция, че е отказал на предложението на пратеника на султана Бинали Елдарън, и самостоятелно ще се кандидатира за президент, а неговата партия ще участва с отделни свои листи в изборите, че не желая никакъв альянс с Ердоган. Озиден, само 48 часа по-късно, в 12 часа на обед, той е бил прият лично в двореца Султанския Бештепе от Ердоган, който го бил убедил, че се нужда от неговата помощ и че позицията на неговата партия е решаваща да не се допусне отново връщане в 70-80 години назад на режима, който е против забратките, против имам хатип, против... Така че и той стана част от Альянса и Хиляди негови привърженици бяха толкова разочаровани и масови оставки в неговите областни ръководители по места, членове на неговия ЦК и така нататък. Заради тази промяна, 48 часа след като тържествено обяви, че е кандидат президент, а сега ще отказва се и подкрепя Ердоган. Драги зрители, първата част неусетно изтече. Съжалявам, но трябва да прекъснем, за да продължим във втората част.